Житената питка. Разровила баба огнището с кришум. Извадила питката и я потулила някъде. Ваню и Кунето претършуваха кътовете. Пъхаха главичките си под леглото. Ровиха се в долапа. Гледаха повторно в пеща, няма я. Бабо, дай ни питката, бабо! Замоли се Ваню. Бабке, молим ти се, дай ни я! Изправи се пред нея сестричето му. Шт, мировете, че видите ли хурката? Сопна се баба им. Бабо, много сме гладни! С нажален глас пееше Кунето. Я зяпни да видя. Пуста баба все не вярва. Кунето разтвори като рибко. Малката си устица. Бре, че огладняло момичето ми, рече бабата. Ами сега, почакайте още малко да се върне от гората татко ви с шейната. Де е питката? Дръпна сукмана Иваню и я погледна с очи, от които се гласяха да паднат две сълзи. Дея, отиде да си обиколи нивката. Не я ли видяхте, кога изскокна? Ея там, хей, тича по пътя. Подир нея куцука черню и джавка. Ваню и Кунето залепиха очи на изпотения прозорец и видяха широкия, белия път. Нападал от небето сняг един човешки бой. Затрупал дърветата, затрупал малките каштурки, затрупал гората. Студено и страшно е по полето. Големи вълци сноват по партината, гледат към село, където пушат комините, точат се зъбите и ръмжат. Никой не смее да ходи там, а тя, нищо и никаква питка, излязла от огъня с гореща глава, отърсила от гърба си въглените и се търкулнала. Хайде! Отива да си обиколи нивката. Бабо! Обърна се умислен Ваню. Право ще кажеш, вярно ли е? Кое? Онова, дето ни го разправи с нощи, че уж питката ходила да се обикаля нивката. Вярно е, чедо, вярно е, баба никога не лъже. Ами далеч ли е нивката? Много е далеч. Чак до голямата гора, че зад нея? Показа с пръст Кунето. Там. Двете деца пак опряха очи на прозореца. Пада ситен сняг, сипе, затрупва къщите. Те пъшкат под дебелия юрган и дъхът им едва излиза през комините. Мудно крета по пътя една биволска шейна, накамарена с дърва. Преваля зад моста и чезне зад снега. Бабо, хайде пак да ни разправиш за питката. Обърнаха се двете замислени руси глави към очилатата бабичка. Какво да ви разправям? Нали с нощи ви разправих? Още един път искаме. Хубаво, слушайте. Тя питката, започна баба им, като излязва от огъня, озърнала се, смъкнала от гърба си въглените и полека се промъкнала през открехнатата врата. Плюла си на петите и ударила на бяг. Подир нея се втурнал черню. Гонил я до моста, но не я стигнал, защото летяла напреде му като заек. Щом разбрал, че няма да я стигне, черню лавнал 2-3 пъти подир оня що духа и се върнал. Минала питката през равното поле. Навлязла в гората. Тък му влязла в гората и насреща й, насред пътя, изневиделица, изскочил вълк. Ей такъв! 3 дни нищичко не ял. Облещил се, тропнал с крак. Стой, питке житина! Както съм прегладнял, наведнъж ще те лапна. Ама ме е страх да не се задавя. Не дей, вълчо! Брат да ми си, ще се задавиш. Много съм корава. Почакай ме тук, додето се върна.
Мене ми е баба заръчала нивката да си обиколя, където съм се родила, че да стана мека и сладка. Сега не съм за ядене, много съм гореща. Излъгал се глупавият вълк. Хванал вяра. Клекнал на пътя, чака, чака, а студеният вятър брули ушите му. Питката хукнала. Бре нагоре, бре надолу между старите дървета, право на нивата. Гледа голяма, широка нива. Насред нивата круша самосянка. Стои като самодива в бяла премяна, а под синура кладенчето замръзнало. Навела се за червената от студ Питка и попитала. Тук ли е житцето? Тук съм! Рекло то стъничко гласче като на пчелица. Ами будно ли е или спи? Будно е! Трай си на топло под снега, завило се през глава с бяла черга, едва диша. В гората било много страшно. Нивата е сред самата гора. Бучел лудият вятър, дърветата плачели, а житцето се затоплило, нищичко не ще да знае. Гладно ли е? Попитала го Питката. Не. Тогас нека мирува, че на пролет, когато се стопи белият снежен юрган и славеите запеят край нивата, стръкчетата му да израснат високо, едър клас да завържат, ще напълнят житницата догоре. Нека знаят малките стръкчета, всичките ще станат питки. Засмял се тихо под снега житцето, уж го лъжила Питката, как може то да стане питка. Глупавичко е, защото е много мъничко, само на 2 месеца. Тръгнала си Питката назад, свършила си работата, иде си у дома. Не минала през гората, ами заобиколила по долината, през ливадите, поела дълбокия път, иде си. Ами вълкът, бабо? Вълкът клекнал сред гората, чака и трака с зъби, а студеният вятър брули ушите му. Пустата Питка колко е хитрушка. Вратникът скръцна. В двора влязоха шейни. Ваньо, тичай, шейната! Иди си, татко, какъв е побелял! Хайде, куне, налей топла вода в менчето да си умие баща ти ръцете, защото цял ден е мръзнал. Пак аз ще отида в малката къща да видя дошла ли си е Питката.